Първо, какво е мнението за жребия? Дали съм доволен? Беро е сериозен противник, но ние си имаме нашите цели, които трябва да преодолем този отбор, за да може да продължим. До каква степен купата попада във вашите цели? От основните цели ние афиширахме нашите цели, че първото е влизане в Лига Европа, постигнахме го. След това е шампионска титла и взимане на купата на България, така че сега вървим по план. Берое са това, което бях през миналия сезон. Смятате ли, че ще е по-лесно? Берое са силен отбор, балансиран, с добър треньор, игра добър футбол. Така че ние, ако искаме да продължим, трябва да сме максимално концентрирани и да дадем всичко от себе си. Домакинството доколко ще помогне? Домакинството винаги помага, особено след толкова много мачове, които изиграхме и в Лига Европа, и в първенството. И за нас е добре, че няма да пътуваме и ще играем при собствена публика. Появиха се вчера обичайните списъци отново напускащи и пристигащи бащане, както преди всеки трансферен прозорец. Пишете се колкото искате, ще видите накрая. Аз не мога всеки път да опровергавам или да казвам вярно, не ли вярно. Вие явно си имате такава практика да пращате футболисти, да макате футболисти преди нашето решение, така че продължавайте в същия дух.